Основното, което пише в интернет, че си направил, е около 70 до 80% от песните на Слави. Худе, ма. Не е малко. Вие имате 20 албума, да. Това са около 200 песни. Да. Да. И аз с моя късмет, понеже не мога точно да намеря, ми не толкова така математиката са, да. 20, 10, там по 15. И аз, ако опитам с точност да ти кажа, ето, та песен искам да говорим, съм сигурен, ще ти кажеш. А, за повечето си спомням. Тя не е моя. А, да, има и такива, дето да. Сега има 10 песни, които не са твои, аз ще отцела една от тях. Кажи. Аз искам да те питам за тях. Цвет е мое. Георги Мацурголзи. Ето, видя ли? Айде, не, това го знаех. Георги Мацурголзи. Да, жива рано. Мое. Стига бе да я майка. Искаш да не е моя? Не исках, да, исках да е моя. Жива рана, исках да е моя. Истина ли е, че Годжи беше тук при мен? И Годжи каза, че тази песен е писана изобщо като проект за Слави и Звезди от Ахат. Да. Първо, второ, тя беше писана тогава. Имаше някакъв такъв случай. Беше се случило нещо. Някакъв криминален случай с едно момиче. Нещо, беше грозна история. Тогава Слави беше казал, що да не направим песен, в която да се разказва историята за това момиче. И слушай, бяхме я направили. Но тъй като аз не съм много бърза в писането, понякога това ми отнема по няколко седмици. Не е важно, ние говорим кой колко е добър, не колко беше бърз. Беше очумял тогава и той тогава каза, даде, ама дали пък да не направим друг текст. И аз тогава си викам, леле, значи това седях, го мислих, го пишу. Наистина, аз знаех, че с предния вариант нямаше да стане хубаво. Аз знам, че почнали да го мисля като. Като работа, дай сега тук това трябва така да се запълни тук и знам, че няма стане. Да, да, да. И тогава, така. Жива рана, когато казахме, че няма да е този текст, който бяхме подготвили, а утре трябва да запишем някакъв друг текст. Айде, пак утре. Тогава имахме един офис в една малка уличка зад университета, в която имаше една малка, много удобна записана стаичка, която обаче беше стаичката на счетоводителката и аз издевах, ако не я няма, влизах там, заключах се. И сядаш и почваш. И значи за около 2 часа, тогава, в смисъл, имах си вече нещо в главата и си казах, добре, тогава нека се опитаме тази идея да я сложим върху така разкорената вече тази плоскост. Е, даде, ма ти какво, къде слушаш? В смисъл, ти докато пишеш текстовете... На времето, когато нямаше такива неща... Ето, това искам да кажа. Как запомниш ти кантото? Защото те трябва си много конкретен. Това е рамката, да, виж, която пишеш. Много яко. Аз това го правя, когато ми дадат песен, върху която трябва да работя. Аз първо чувам един път и оставам на страна. Един единствен път слушам. Така ли? Не си я пускаш овър на овър? Не. Когато реша, че ми се е появило нещо за нея в главата, си я пускам няколко пъти. Просто е така да запомня математиката, структурата. Да. След което почвам си пиша и си... Нали, вече там имаш някакви неща. Трябва да нагласиш нещо, не си запомнил. Аз се опитвам да запомня. Да. От първия път. Но в началото... Демо записите ми се даваха на една касета. Мале, това е убийство, човек. Аз имах един Walkman. Значи да имаш Walkman беше... Да, Walkman. Извинявай. Улица, аз после не всеки може да има Walkman. И отивах в едно кафе, където си слагах слушалките с една тетрачица. Си пусках демото. В кафе ли? Ние живеехме, когато започнах да пиша за Куко Бен, живеехме в студентски град в една стая. Тогава имахме едно дете само, аз смятам, аз жена ми едно дете. Стаята, тя беше водеща се семейна, което означаваше, че имаше малко коридорче с кухня. Мали, да. И докато жена ми приспива щерката в стаята, аз на едно малко трикрако столче такова селско, което тя ми беше подарила, седа с една тетрадка. Седи с Walkman-а на ушите. И се опитвам нещо да си напиша и да си направя. Стига. И аз тогава обичам да. И това се случва между кухнята, реално и туалетната. Между кухнята, това е... да, то коридор е тук, кухнята тук е туалетната. Да, то това и е това студентските общежития. И първите текстове са написани точно в една такава хубава обстановка. И вече, нали, ако имаш на другия ден пари да отидеш да стоиш 3 часа в някоя кафе без да те изгонят. Мали, леко нещо. И сядах си това, но беше много сложно да си извадиш структурата на текста, защото ли ти пускаш, спираш, то с тази касета, къде напред, къде назад, тя се изтръка, па къде се скъса. Да, лента, да. Но аз тия касети си ги пазя. Пазиш си ти. После почнахме с дискове да работим и накрая, слава богу, дойдоха MP3-ките, които... Да, дискмена, от дискмена на MP3-ката. И вече там можеш да си пуснеш, да си слушаш. Но това е техническата работа, нали, която деца вика, публиката, слава богу, не вижда. Добре, да, как се появява самата идея за жива рана?
като текст. Не знам. Защото аз там ти казвам, има... оставаш музиката, ти говори... Тя е много поетична. Това е, може би, една от най-поетичните песни, където си писал за Слави. Нали? Изобщо самите изразни средства. Нали? Устните хапя до кръв и ръцете си мразя. И въобще... Ами знаеш, аз тогава си мислех, че това са неща, ти които... ти си много по тия неща. Ти много обичаш такива леко да има садизъм. Ето едно... Не е садизъм. Сега ще кажа още нещо, което много се радвам, че някой въобще го е забелязал в това нещо. Казват се такива... Айде, ако говорим за литературна теория, аз ще ги нарека такива... Да. Архетипни ценности. Нали? Ти трябва именно да говориш за най-базовите неща, които един човек може да усеща. Седно дали живее в 100-ната година преди новата ера или в 21 век. Да, и това стига. Човека, да, когато има един вид усещания, той има един вид реакции. Седно дали живее в Америка, в България, в Америка. Когато ти си един мъж, който се държал така, че след това му остава само да си хапе устните до кръв и да така, той, ти го казваш, аз правя това, а не казваш: о, ти изчезна и моя така, ден. Да, моя ден се замъгли, а ти се превърна в едно бледо сияние, което. И това е. Да, за мен това е глупо. Ние викаме в нощта. Дали говориш с архетипните, с най-базовите неща, които един човек може да усети. Какви са те? Един човек какво усеща? Усеща радост, болка. Ако си прехапеш устните, ще видиш кръв, нали? Да. Няма да кажеш: живота изтича от мен. Какво изтича? Искаш да ми кажеш, че през цялото това време, в което си трупал знания литературни, или изобщо като думи, като набор речник, истината почва да се крие в опростяването. Колкото по-просто кажеш, има, ти може да ги кажеш просто с красиви думи. Е, да, ма за да разбереш. Но когато те боли, трябва да кажеш, че те боли. Да. Когато обичаш някой, трябва да му кажеш, че го обичаш. Когато някой те ядосал, трябва да му кажеш, че те ядосал. А не да тръгнеш да криеш всичко това за такива метафори, от които накрая човека ще изслушаш, какво беше. Да, какво беше. Да. Трябва да е, когато, особено в такъв вид творчество, когато става дума за емоции, защото една песен в крайна сметка се ражда, за да предизвика емоции. Ти не да правиш с тази цел, за кого го преж още? И това е следно да произвеждаш автомобили, които стоят много хубаво, когато са паркирани или нещо е такова. Да, аз имам 2-3 такива. Не, като да няма мнение. Между другото, наше, кое много съм ви завиждал, и то махич неблагородно, че всички в този екип сте достигнали точно до тая мисъл, която аз си обяснявам по този начин, последния начин. Ако ти пишеш текстове твърде извисени, mm-hmm, твърде поетични, да кажем, тук, за главата, много за главоблъсканица, което е много присъщо за хип-хопа, което е много присъщо за джаза, ей, за блуза. Да кажем, ако го пишеш твърде много за тук, да, всичко друго остава. Ако го правите твърде много за тук, за под кръста, надолу малко Амет тук, тогава пак не става. Тогава не става. И виж колко интересно е показано в човешкото тяло това, което правите вие. Ако просто го направиш малко по-сложно от това да не е точно за кръста и дойде нагоре, и го свалиш от това да не е твърде сложно, виж точно къде се озовава майка му стара. Да, право в душата бие. Сега ще стигнем до чакрите, нали тук? Аз стигаме до чакрите, просто искам да кажа, че нещата са в баланса. Така е. В простотията от кръста надолу я дигаш малко нагоре, чисто музикански, да не е глупаво, което го прави Евгений и всички останали по пътеката, а пък ти го сваляш, имайки капацитета. Правенето на песни въобще, не само текстовете, и правенето на музика. Когато ти общуваш по този начин с хората, било то, нали, да не говорим с публиката си, просто ти си избрал да се изразяваш чрез правене на песни. Нали, песента, тя си включва музиката, текста, всичкото. Това е като си говори с хората нормално. Ти не винаги водиш разговори само на висок език, само на високи теми. Понякога си говорите просто ти. Понякога си разказвате вицове, понякога си говорите за елементарни неща. Ето това. Ело, виж то, цигурин, как си чупи телевизор. Ето това е. Но мисълта ми е, че има текстове, когато една песен си е направил в момент, в който искаш да се шегуваш. Ти знаеш ли, че в първия ни там албум, той Рома ТВ в жълта, има текстове, които те са писани на шега, хората ги възприемаха на сериозно. В Рома ТВ никой не си спомня, че всичките тия за крадец не ставаш сина и така нататък. Исках много да говорим за тази песен, да знаеш. Ти знаеш, че мен ми се повръщаш от тази песен. Много искам да говорим за тази песен.